От колко време не работите? Откакто съм се родил. За какво ми губите времето? Какво значи ви губя времето? Ми губите ми времето в Сумата момента. е голяма. Всеки ден нараства по изпълнителни дела. Нека. Други предстоят да станат съдебни. О, добре и... Какво правите толкова се зает, като не работите? Имам работа, храня гълъбици. Ами аз съм мързелив човек и се наслаждавам на мързела си и на безработицата си. И как мислите да връщате тази сума на елфматър? Първо трябва да ме питате дали мисля да я връщам въобще. Така или иначе ще я върнете? Ей, как така? Сигурно ли сте? Защото аз съм... Убедена съм. Напротив, аз съм убеден, че няма да ги върна. Значи, аз как да ви го кажа по друг начин? Тези дългове как ще живеете за напред? Както съм живял и до сега. Как сте живели до сега? Като мъж, цак, цак. Еми ето, нали, чувате, жив съм, здрав съм. Да сте жив и здрав, да сте жив и здрав, Да. защото трябва и да работите и да започнете да плащате. Ето пари дома, аз не съм 13 милиона. Ами вижте, аз нямам такива намерения. Първо, нямам намерение да работя, второ, нямам намерение да плащам. Ако ще работя, то ще е за мен си. И да работите за вас ви трябва Капитал. Кой ще ни даде пари? Кажете ни! Вижте, аз мисля, че не е лошо това, че съм искрен с вас и ви казвам, че няма да ви давам пари. Ще чакаме там 2031 година и... какво ще стане тогава. Тогава ще ми отпаднат задълженията.